И така, за хора не сме били геймърс. И тук да не играем интернет също и аз, само че сме в различни сървъри. И на мен Можем да се засечем. звука на слушалките ми е сигурно на макси, може да чуеш нещичко. Аз къде съм, бе? Боя бръждени чувам. Може трябва да направим сървър, да знаеш. На кое? На интернет? Пак ли това хамач трябва да свалим? Ами да, само че аз знам откъде да го свалим. Ай се спре клипа и да направим сървър и звънате заедно с мен. Аре бе, така ще почна първи епизод, после ще оправя каквото трябва. Ма тук 50 000 зомбита са върху мен. Аз е тук да ги бия. О, имам пистолет. Защо тук е? Так му да си не извада пистолета, човек, килом реак. Излезе. Аз съм Дони. Цяла гутница тук ма гонат. И ми удря ги. Абе, удря ги, те ще ме ударят, веднъж съм долу. Трябва да намеря, ули. Оля, аз съм в града, човек. Те влизат във водата. Да, ма не мога да плуват. Ох, перфектно. Ами аз ще плувам, какво да направя, ще бягам от тук. Аз съм без зомбито. Ще само малко се намаля звука на това. Така по-добре. Да, мен ме убиха, човек, вече ти кой искаш. Аз съм на 40 кръв, ама не... Докато се намаля звука. Ами напусна на брега. Бе, аз какво ще върва към тях, бе? Аз съм до фермата. Право бягам от тях, да ма няма. Но да има някакво оръжие или там нещо да има. После може и да снимаме на Minecraft. Така че очаквайте нов епизод на Майнкрафт. То вече има един. Да, нов. Да очаквате хората. Айде на скайпа. Това, бързо ме го. Оле, абе, да ми не го. Това не мога да мина, бе. Те са много гадни, много бързо върват, бе. На, добър ден. Добър ден, аз не игра за първи път, помниш? Оле, нямай пещак. Още 2-3 минутки, не мисля първи епизод да е толкова дълъг. Другите ще достигат до 15 минути, Патрони. ами още 2 минути. Аз взех патрони. Толкова ако не ме нападнат, няма да търнем, че моята нападнат. Колко такава е играта. Аз тук бях се развил доста. Пак му убиха човек. Представи си. Абе, аз ще го продължа още малкото епизод, защото... О, ми показва FPS отстрани. В момента играя с 30 FPS. Не ми показва, ми е 13. 13, да. Възикал се ето 13 максимум на тази игра. Колко тя? 14-13 максимум е. Като на мен сега ми дигна 15. Не сега преди малко ми дигна 15. Ако искаш после да погледаш клипа, ще видиш, че ми дигна 15. Сега ми е между 13 и 14. 15 дигна. Това максимума сигурно на играта, не знам. Събия с зомбито. И тук ти го праскам човек. Горо някакъв фелен. Намери град. Най-накрая град. Аз съм до тази армията. Така не мисля, да. Не сме в един сървър, ако ми говориш. Знам де. Инвенчурите ти с... Знаеш ли къде ти е инвенчурите? Знаеш ли къде ти е инвенчурито? Инвентара? Да, също аз не знам. Не слушай, че казах и кочи. Аз знам къде е. Аз те питам дали ти знаеш. Знам. Хубаво. С кой кочи беше? Глупости. То с това състава е. Патрони на земята. Вземай ги. Патрон ли е? Батерия ли е? Патрон, да. Знаех какво е букшот. Букшот ли е? Ще да разбера. Първо градче и това последното градче, след това спирам. Ако ми видиш герой, направо ще умреш с него. Взех си и бузичка. Направо герой ми е като някакъв, да не казвам къв. Клипа да е. Човек. Аре бе, само Елена ли ще видя тук, аз направо се самоубия. О, ето града. Газ тъпто. Даже и
Нали, аз намерих една буза и тя е 0,2 кг и ми сваля бързината, като съм с дрехи. Ама ще остана с това. Това не са дрехи, това са сигурно раница. Не дрехи, беше горнище. Добре. Хубаво. Аз сега Това хода ще бъде всичко от този епизод. и в други... В другия епизод. Очаквайте съвсем скоро. Чао, чао!